здравейте, добре дошли, аз съм Кветов. Добре, заварили, господин кмете. Драго ми е на мен. С ръкон с бъдещия президент на Република България. Дай Боже. Казвам се Стойка Кръстева и съм олимпийски шампион по бокс от Токио 2020. Щом с олимпийски шампиони тръгваме напред, бъдете сигурни, че нещата ще бъдат в наша полза. И тя е в моя инициативен комитет. Моят личен избор е професор Герджиков и госпожа Митева. Българите сме показвали, че сме една много силна нация, но само когато се обединим в кандидатурата на господин Герджиков и госпожа Митева, виждам това обединение, за да може България да се изправи и да се пребори с всички трудности. Нека да не бъдем така затворени в къщи, да си стоим и само да се оплакваме какво не ни е наред. Ние самите трябва да променим себе си. Да излеземе, да дадем своя глас, да се обединим, за да бъде България една по-добра, по-хубава страна за всички нас.